БГ и това ще е, ако не се лъжа, третия или втори епизод на Transformers Mice. Или епизод бяхме стигнали далеч. Аз умрях. Сега моят приятел се представи. Пак. Аз съм Ник Трек 7. Без да исках излезнах. Но може и Ник БГ 7. Да. Абонирайте се за мен, Ник БГ. В момента клипът се качва. За нас. Да. Аз съм на това място. За какво трябва да се прави тук? Опа. Не забравих да напиша заглавие. Всички си взехме сиренцата. Така. Какво? Хора, нещо в профила ми не става. Май трябва да правим нов. Да, като че ли ще правим нов. Ето ме мен, 5 левел. Едно. Оле, Коко! Да. Аз съм някаква алчна мишка, вече им сини някакви листа. Добре, чакай да те видя, ти тук ли си? Киперяк съм екипиран, някаква алчна мишка с сини някакви листа. Какъв ви е рунта сега? Тука. Какво играете сега тука? Имате едно сиренце, което е горе, нали? Не, имаме една ледена дъска и трябва да минем през нея сиренцето от другата страна. Да, една ледена дъска. Това много трудно е. То няма нищо, нали? Ма видя ли ме мен как съм облечен? Ето. Как съм? Едно перце на главата. Ти къде си? Аз съм с нов профил и се казва Ники БГ 1, 2, 3, 4, 5. Я ми напиши в чата нещо. Добре. Някакви си числа. На кой левел си? Първи. Аз би трябвало май да си. Кой левел съм аз? Първи. А то така ли си бия левел, защото аз бях пети? Аз на първо място виж класацията. Видях 97 точки. Хора, клиповете няма са толкова дълги. Ако искате по-дълги, дайте абониране и ще се потрудим да направим по-дълги клипове. Колко долу има някакви ягоди? Къде е ягоди, бе? И долу виж в чата, пише, че има някакви ягоди. Къде? Лава! Тук има някаква лава. Какво скачате, бе? Аз се скръпнах. Аз съм в космоса вече. Аз съм в космоса и не мога да се върна. Гледай го тоя, бе! Ти видя ли го този, е? Да. Гледай, бе, чейто. Оле, виж, благодарение на Ники Трайков 7 събрахме 0 сиренц. На мен ли, бе? Да, бе! Чата... Тя виждат ли има нещо? Да! Тя къде го пише? На съда лолфе. Благодарение на Ник Трек 7 събрахме 0. Тя ти се подиграват! Нали? Оле, ти си на последно място. Ти си напред последно, като мене. Да, аз умрях вече.
Ти видя ли го онова? Как клитна? Гледай, пак пус. О, не! Дай ми се рискуваме. Аз... Много ясно. Хора, мисля да направим малка почивкица и идваме. Ай, малка почивка и ще се върнем. Така, хора, връщаме се. Имаше кратка почивка около за да си налея вода. Ще има почивки. Ники в кадър сме. И мислим Никито да направи канал в Twitch. Да ни гледате на живо. Чата да пишете. Да. Това не шаман горе да стои, как ма дразни. Какво прави това, бе? Колко аз съм с 12? Ти си с 3, нали? Ага. А какво прави наша мандура, бе? Аз се качвам при него, ако бъде. И го бутам. Рули. Ники, имаш някакви меса. То на мен ли говори, бе? Кой, бе? Някой ми пише, Ники, имаш яки меса. Напиши му. Напиши му. Майко, аз се качила от... Аз съм се качил. И аз съм се качила. То ще удари едно телепортче. Телепорта! Ай, телепорта ме мен. Не мога, то тук се появява. Как се телепортват? Тук то се появява. Аз взех сиреницето. И 5 лева. О, и аз го взех. Аз съм на 7-мо място. Аз съм на 6. Ето, който се хилеше най-много нищо не направи, нали? Пак ли това, бе? Как ли трябва там? Оня да го трябва да се будим ли? Не, влезнали. Виж ма мене къде съм. Не мога. Аз съм отгоре на дънера. Как се качи? Лесно. Идвам. Уипи! Аре, как се качвате? Ето ма и мене. Аз не мога да се качу, май. Не, аз бях горе, ама след. Ти знаеш ли на 24 май ще играе Стоичков матч. Кой? Стоичков? Всичко? Да. Оле, виж колко лесно. Отиваш на едното, после на другото, после на едното, после на другото. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Да, не мога да се кача, май. Почти успях високо, оле! Почти успях! Скока! То няма време вече. Има. Ти къде си, бе? Аз съм. Искам се усамочил, ма. Оле!
Оле! Аз 6 левел. Аз умрях. Умре на това лесно ниво. Да. О! Да, бе! Това ме прати на другия свят на планетата. И ти ли умря? Малка пишка. Аз пък мишка. Аз пък пишка мишка, да. Класирах се! Шести! Ти? Ники? Аз не играх та, аз май съм Ти път... ти си скласирал. Сега колко мишки останаха? 0, нали? Сега тук какво да правя? На балончето? Ето аз качих на балончето. Аз пътнах! И аз бях пред тебе! Ти си ник BG26, аз съм 35 в една долната листа. И ти ли умря, бе? Аз бях точно при тебе. Ама ние пак ли, бе? Мен ма вледеника. Ти пак ли играеше? Да. О, ето май мене, бе! Аз там замръзна. Какво? Аз няма. Да скарат ли? Ей, Майка умря. И ти ли? да! Вече. Оле, то как го пребъка. Гледай го то читър! Ето на мен, бивш имам. Да, тук аз качвам. Аз съм от другия край. Ти си шаман! Аз съм малчина мишка. Ти си шаман! Искам да взема сирените тук. Не. Умрях. И ти ли? Не. Ти пуш на едно място. Аз съм жертвах като мъж. Аз все още съм 6 лева. Так... Аз! Благодарение на Ник Трайко 7 събрахме едно сирените. И аз това е. Хора, викам това за клипа, да ви харесва. Приятна вечер. И да се абонирате специално за нас. Ай, чао!